В град Добрич от сутринта, заедно с град Варна и град София, се провеждат действия по разследването по досъдебно производство под надзора на специализираната прокуратура. Действията се провеждат съвместно с следователи от следствения отдел на специализираната прокуратура, с колегите от ДАНС, от жандармерията и колегите от областна дирекция на Министерство на вътрешните работи, които ни подпомагат. Става въпрос за досъдебно производство, образувано в началото на годината, за организирана престъпна група, осъществяваща, да го кажа по този начин, данъчни престъпления. Към момента се работи с 4 лица. Най-вероятно днес или утре същите ще бъдат привлечени в качество на обвиняеми. Единият като ръководител на организирана престъпна група, а вероятно всичките като извършители на вторични престъпления, т.е. на данъчни престъпления с първоначална щета около 300 000 лева. Това е първоначална квалификация и колегите предполагат, че след изготвяне на съответните експертизи щетата ще нарасне доста съществено. Лицето, което ръководи групата, е в някаква степен емблематично за град Добрич. Осъждано е за данъчни престъпления и явно продължава да върши същото. За Антон Проданов ли става дума? Така поставям въпроса, да, за него става въпрос. Откровенно казвам, каква е ситуацията в града, която трябва да се подобри. Сега разговаряхме с ръководството на прокуратурата, разговаряхме и с директора на ОДМВР. Ситуацията е, че държавата трябва по-сериозно да застане на мястото си, защото в града се водят някакви, противоборства между някакви бизнес и криминални групировки, които се стараят да покажат кой е по-велик от тях, като в някаква степен прокуратурата също носи вина за това нещо. Прокуратурата носи вина за това нещо, защото държавата по някакъв начин и прокуратурата, като част от тази държава, не са достатъчно активни и наблюдават безучастно, в някаква степен безучастно, това, което се случва в града. Какво реално се случва обаче? Това се случва, че се извършват различни неща, за които няма да кажа престъпления, защото към момента няма осъдителни присъди, с които се решават междуличностни проблеми. Всички те са в някаква степен до момента недостатъчно, разследвани и недостатъчно внимателно проверявани. Недостатъчен решен ефект. Като казвам, че съзнавам напълно, че това нещо в немалка степен се дължи и на организацията на окръжната прокуратура. Надявам се в някаква степен да това състояние да се подобри. Проведох разговор с колегите от ДАНС и от областната дирекция и смятам, че има индикации, че това ще се промени. Не е необходимо да идва специализираната прокуратура и централната власт да решава едни проблеми, които могат да бъдат решени. Да, в случая компетентна е специализираната прокуратура за организирани групи, но има един куп местни проблеми и престъпления на битово ниво, които се извършват двете така и трите групировки, които функционират в града, да ги нареша така образно групировки, защото това е не точно сравнение. Лицето, между другото, има такъв сериозен бизнес и в София, ръководи, управлява търговски дружества, включително и заведения и така нататък. Парадира с политически връзки. С коя партия? Той в Добрич ли е задържан? Задържан е в, може би, или във Варна, или в Албена. На почивка ли е бил там? Не мога да ги кажа сега. Какви са резултатите от обиските, които проведохте? В момента още протичат обиските, не е 100%. Провеждат се на домашни адреси, на офиси, на много адреса, над 12 адреса са. Предстои, още не са приключили, да се анализира какво е намерено, дали може да се ползва и каква стойност има за досъдебното производство. Сигурен сме, че ще намерим неща, които ни интересуват. Повдигнете ли се вече обвинения на 4-ма? В момента не очаквам до края на деня. Прокуратурата е длъжник на гражданите, които живеят в този град, защото в крайна сметка тези граждани плащат заплатите. Така че те трябва да дадат това, което очакват гражданите от тях. Прокуратурата, това е сигурност и справедливост. Антон Проданов е един от свидетелите по, главния свидетел по делото с Има ли някаква връзка това разследване с другото? В наказателно-процесуалния кодекс свидетелите не са да делят на главни и неглавни.
Но да, той е един от свидетелите. Няма връзка между двете разследвания. Единствената връзка е, че прокуратурата е обективна и разследва абсолютно всякакви престъпления, независимо кой ги е извършил. В онзи случай, по който цитирате, е внесен обвинителен акт, той е свидетел. Внесли сме обвинителен акт, тъй като прокуратурата е преценила, че има доказателство за извършено престъпление. Тук става за отделен случай, където този свидетел най-вероятно е извършил престъпление. Дали го е извършил или не, ще прецени категоричност. Дали го е извършил, ще прецени български съд, когато има влязла или няма влязла сила присъда. Очаквате ли нови арести? Имаме просто еднакъв подход по идентични случаи, независимо дали става въпрос за бивш или настоящ депутат, дали става въпрос за бизнесмен или става въпрос за някой друг.